Нарисувай своя фънис герой за 1 минута. И двама от вас ще спечелят двете персонализирани кутии и също така най-накрая професионален дизайнер ще оцени нашите рисунки. Айде, да видим. 1 минута започва сега. Той има шапчица, очила, къдрави мустаци и е изял човек, който вика помощ! Моят хипопотам е на гилотината и плаче. Може да покажеш на камерата. Моят хипопотам е на гилотината и плаче, виж тя идва, той плаче с брада и монокъм. Брат, нищо не се разбира. Не е вярно, разбира се! Твоето е Добре. пълно нещастие. Добре, ти го взимаш това, вау. Алекс, време е да чуем твоята присъда. Това. Айде! А сега двама от вас, които последват фънис, харесат това видео и коментират, ще спечелят двете персонализирани кутии. Последвай за част 3.